Здравейте, това е VIP Хапка с мен, Мари. Аз обичам повече солен, отколкото сладко. Затова днес реших да ви представя тази торта. Имам един генерален проблем в този живот. То е, че непрекъснато опитвам да съм във форма, защото много обичам да ям. И третия ми проблем, всъщност, това е един голям проблем, ставам на три по-малки. Проблема е, че много мраза да готвя. Това е едно от блюдата, които присъстват почти всяка седмица вкъщи. Една бърза парижанска торта de la silicone. Тя става най-добре, когато си с възможно най-големите гърди на света. Изключително приятна, лека и готина торта, също като мен. Ето за това я кръстих на себе си.